Свето, да се вземем. Сега не му е времето. Работата не чака. До наесен ще почакаш. Добре, ще чакам. Ето, сега върви. Върви да не ни видят заедно. Како, видяхте, че му даде китката? А сега ще ви хвана. Непознатите я грабнаха с силни ръце и я метнаха на файтона, който беше спрял отзад. Опита се да вика, но глас не излезе. Удариха към шика на конете и бързо се насочиха към края на селото. Държаха я за ръцете здраво и нищо не говореха. Стъмваше се бързо. Къде я водеха? Как ще се върне вкъщи? Какво щяха да кажат близките й? И най-вече Марин. Поне похитителите й не бяха злонамерени. Молиме ти, булка, Стрино! Посрещай гости, стопанке! Влизайте, влизайте! И Добре дошли! Хал да ви е на Харлия, да има здраве и спогодба! Целувайте ръка! Булка, ти се поклони на свекър и свекърва. Утре да поканиш техните, да се сродяваме. Така е редно. Айде на Харлия, бе! Да са живи и здрави младите! Да им е на късмет! Тая година Бълка, до година Люлка! Дай Боже! Ти оставаш тук, статко ти да спиш, ние отиваме в другата стая. Обличи това.
Тук ще изкараме нощта. Утре нов ден, нов късмет. Цвета прескочи поваления плет, който дели двора на крайната къща от нивите, и бързо побягна към близката гора. Започна да тича и тича през ниви и ливади по тесни пътеки и в трънливи долчинки. Стъпалата й се разкървавиха, плитките й се разплетоха, очите й горяха с луд пламък, но тя не спираше. Тичаше и не спираше. Не чувстваше изранените си крака, ризата й се закачаше в шипки и транаци и парчета оставаха там. С последни сили тя се добира до вкъщи и с едно нечовешко, последно усилие отваря тежкия вратник. Никой не ме е докоснал. Казаха, че ще се върнат да искат прошка и да се сговорят, както му е реда. Като са искали да пореда, защо не дойдоха преди това да те искат? Или да ти се чуе лоша дума и после искаш, не искаш да го вземеш? Ще ги убият тия. Нашите ми дадат. Така е наредил Бог. Живи сме, здрави сме, всичко е в ръцете на Господ. Да си гледаме нашата работа. Ръцете ни никой няма да вземе. Главите горе, не сме убили, не сме откраднали и никому лошо не сме сторили. Късметът не идва на камък. Ще дойде всеки му редът. Не се тревожете. На песните и хорото там да сте.